Вчера в темата на Нова ви показахме как контрабандисти вкарват нелегално над 15 годишно месо с неясен происход и без документи от Косово в България, което потъва в цехове за производство на колбаси. Се трябва да Косово само тази. Све може. Све има Косово. Све бе може, све може. Четвер, месо и да натамо. Остана. Да. Идем обратно. Да. Тук я предам вам там, т.е. вие по границите ми, тук има по... Потекло. Да, бе, да, бе, тук се бе, не, бе, свето иде, да. А това трябва хуманитарна помощ, това е нормално месо, не е некое друго месо, не е лошо. Не е лошо, я сам некат, одно петък сам купил сам едно. Да, да ми свинскиш. Работят по схемата, която беше на времето на Коса Самоковеца и доктора в пратки, които се контрабандират като една стока, се вкарват и наркотиците, като никой не ги проверява заради това, че тази пратка вече е платена. Как минава дрогата от Косово за България и защо най-новата държава в Европа е често определена като Меделин на Балканите, провери Нова телевизия. С скрита камера успяхме да влезем в Балканския канал за дрога. Отидохме в градчето Велики Търновец на сръбско-косовската граница, определено за меката на наркотиците в района. Градски легенди разказват, че в подземията на укрепените с високи зидове и огради къщи се крият промишлени количества от забранената стока. Представихме се за бизнесмени от София с проспериращ бизнес с нощни клубове и дискотеки, които търсят лесни и сигурни доставки на кокаин за вътрешния пазар в България. Сърбин от Велики Търновец ни уреди среща с лидера на местен албански клан по прякор доктора в косовския град Джаково. Срещата се съпровожда от почти невидимото, но осезаемо присъствие на въоръжени охранители в джипове. Разговорът започва предпазливо. Вместо от кокаин или често използвания термин в подземния свят «бело», сръбският наркотрафикант обяснява, че се нуждаем от бели обувки. Доктор, интересува ги цикан. Кой? Той бяли. За Бугасова? За Бугасова. Пари носи? Да, носи. Има носи, пари носи. И зависи от цена. Мога да се хрена цена 38,40. 38,40? Евро на гранаке? На кило, не на грам. На грам. На кило. Кой говори? За бяло, да. Имам град около 60. По 60 на 50. Е, пре бил бугарско ефтини, защото са носили бугари по тони, не разумеш? Али после бияли се неки там, нема виш. Я от бугарско съм узор пред 3-4 години. Ако говорим от цен, може ли се остави по бугарско? 40 000. У София. У София ваше. Договорката е наш човек, познавач, да опита от кокаина, който ще влезе в България. Какво е качеството му и каква е чистотата? Колко можем отлики на едно да? 50 бугарско самоконица да продължа. Според договорката, стоката трябва да идва директно в София. Ако вземем дрогата тук, цената е 38 000 евро. Ако обаче искаме директна доставка в България, цената с превоза стига 40 000 евро за килограм на едро. Пази, не може да се плаша. Никакъв канал, никакъв канал не може да пропиваме. Пази, мишанин отсуш. Як мишанин, значи човека седнае у кола, в който вече повезе кола. Да, да. Седнае у кола, брат, и вози. Куде му кажете, ту иде. Да, вози добива 1500 000. Ема е, чао. Чао, чао. Тази он от нас добие. Да, да. Значи он, ако му кажеш, тера у село, поред София, он тера кола и лист. Ема кажеш, ту стани, поред те контейнер остави, он остави и цепа. Трафикантите ни предлагат втора схема – да плащаме изпратения в България кокаин вместо с пари кеш с хероин. Тоест бартер кокаин или бело срещу хероин или казано на жаргон – жълто. По тази схема работили с турците, които им се разплащали с хероин. Съотношението кокаин към хероин, предложено от нас, обаче им се струва неприемливо. Горе-долу ще бъде 3 към 1 бартера. Чика, как... Горе-долу. Трябваме да мерим. Колко? Колко? Колко иде? Не бе, я от Турско 7 узима. 7 примерно. От Турско. Трафикантите предлагат наш човек да пробва кокаина, който ни изпратят в София, а техен човек да тества хероина,
който ние уж ще им изпратим от България. И след това да се договорим за съотношението хероин към кокаин. Последно говорим с така за 40 000 евро. Да, килограм. Да, там да добиете. Али точно видиш. Аз ти казвам каква е цената да. Там. Да. Окей, то не е проблем. Ти ми пошалям поръку. Значи го поръку, че ми си кажем какво ти ми пошалям. И схемата за бартер. В разговора става ясно, че кокаинът, който получим, ще е с висока чистота и ще можем да го разреждаме в пъти. Колко ми да не мисля? Колко ми го иска на мен? 3:1, 4:1. Разумеш, зависи сам. Заглавил ме аото, стало кон мене. Зависи от града, разумеш. Ще се продаш. А примерно в София мора да ти иде мало боли, защото има конкуренция. Албанецът се интересува дали не търсим и хашиш. Не гледа и трава и да колко пъти много са. Трава са имаш от Южна Албания, она ти коща 1000 от. Южна е скупля. Кажи, е за граница с Кърчко. Да, там е много. Овде северна скрада, тоа не е квалитет. Не знае они, разумеш? Каква е цена за трава на Българска? Това е големо, разумеш? Да, големо. А не вреди, разумеш, колко друга, разумеш, трябва да нанесеш. Не мога 10 комада да носи, то трябва не да носи 50, 100, да, разумеш? Да. Нямам прачуна. Ясно. Навръщане обратно към Велики Търновец, сърбинът ни показва пътя на дрогата. През гористите площи на границата с Косово. Може да прекараш през границата с кокаин и хероин и никой да не те спре. Да кажем, цена ли къде ти 100 евро? Например, они плачат 900 евро да прочим. А имамо унутра, ми кажемо да имамо, например, батаци. Още знаеш, че имам. Разумеш? Да. Той ще се плаща, разумеш? Сърбинът разказва, че бизнесът с дрога и поръчковите убийства в България са в ръцете на земунския клан. Остави се от 1178. И они са прещи да живе в Бугарско, в София. И сега само кокал. Легио, той са легири. Преди да се върнем в България, се срещаме отново с сръбския посредник. Той разказва откъде ще мине кокаина, преди да бъде получен в София, чрез посредника, така нареченото агънце или наркомуле. Летището в Скопие е един от най-големите разпределителни пунктове за кокаин от Латинска Америка, твърдят сръбските трафиканти. От тук дрогата влиза в Косово и оттам се разпределя за Европа. Чекай, излизаме в Скопие и после да си идем. Има един телефон, я му дам телефон. И он се чуе, значи я дам телефон и имате брой, само се чуе. Телевизия потърси за официален коментар български експерти по борба с наркотрафика. Спецполицаите от дирекция противодействие на организираната престъпност в МВР отказах коментар. Бартер е хероин за кокаин и амфетамини за хероин и амфетамини за кокаин. Върви с пълна сила, има си съответните съотношения 1 към 3, 1 към 5, зависимост от наркотика. И това е най-изгодната сделка и за българите, и за чужденците. Просто по този начин се избягват трансферите на паричните трансфери, които са много лесно хванати, се хващат. Кокаина печалбата е 1 към 80, зависи колко го разредиш. Това, което се продава в момента на улицата, е с не повече между 5 и 7% чистота и на линия струва 110 лева. Значи чистия кокаин, зависимост от къде го вземеш и какво количество го вземеш, за килограм е между 32 и 47 хиляди евро, зависимост от чистотата. Значи много рядко можеш да намериш чист кокаин, който се нарича от ядрото. Значи топка кокаин, не знам дали се вижда, то е почти кафяво като хероина. Там чистотата е над 90%, но това много рядко се намира тук. Само за отбрани клиенти, като се казва. Миналата година имахме няколко случая на залавяне на наркотици, но ние като митническа администрация не сме доволни от резултатите, които сме постигнали в борбата с наркотрафика. Вярваме, че можем повече по отношение на превенцията, за да сведем до нула трафика на дрога в този регион. Въпреки, че официално безработицата в Косово е близо 60%, много от местните хора демонстрират висок стандарт на живот. Според жителите на Митровица, един от районите с висока престъпност, наркотрафикът е сред основните източници на доходи за населението. Не ради нищо от шверца. В
В Косово няма работа. Има измами с валута, дрога, оръжие, бели рубини. От това е този хубав живот. Но не всички албанци живеят в такъв разкош. Само 20% от тях. Тези, които се занимават с този бизнес. Кой се занимава с това? Знае се много добре техния политически връх. Тези, които участваха във войната, те са на най-високо ниво в цялата тази престъпна структура. Всички се издържат от дрогата. Всички. Имат хора, които работят за тях, а те стоят отстрани и всичко отива в техния бюджет. Партията живее от тези пари. От какво се финансират политиците в Косово? От дрога, от оръжие. Дрогата и проституцията са основното, така е по света, не само в Косово, но тук е гнездото. Косовските политически партии имат много пари и щедро финансиране. От дрога, от бели рубини, от проституция. И управляващи, и опозиция в Косово твърдят, че черните партийни каси от времето на бивша Югославия са отдавна изпразнени. По време на Юговойната беше всеизвестно, че структурите на държавата са проядени от корупция. Много от парите в бивша Югославия идваха от престъпна дейност и държавата се финансираше от нелегален бизнес. В Косово има прозрачност за финансирането на партиите. Не твърдя, че това става по най-прозрачния за обществото начин. Но като цяло нивото на финансиране на политиците от престъпна дейност тук не е толкова високо, колкото е в други държави. Има ли случаи, при които партии се финансират тук, местни партии се финансират от наркотрафик? Не, абсолютно няма такова нещо. Такива групи да финансират политически партии. Това го няма в Косово, абсолютно съм сигурен. Канали за трафик на наркотици тук има, но наркобосовете не трябва да ги свързвате с тяхната националност. Дали са албанци, българи или сърби. Те следват своите интереси и не трябва да се свързват с националността им. Косово е място, което се използва повече за транзит в международните наркоканали. Но географското местоположение на Косово е такова, че не е възможно наркотрафикът да бъде прекъснат. По пътя на Балканския канал на дрогата се натъкнахме на много тъжни истини. Политиката разделя хората в Косово на сърби и албанци, но парите ги събират. Пари от наркотрафик и контрабанда, които се вливат в икономиката на най-младата европейска държава под контрола на международната общност. За да функционира един канал, от едната страна се пази от сърбин, а от другата от албанец. В бизнеса сърби и албанци в Косово се наричат един друг братя. В политиката са върли.